Здравейте на всички, аз съм Нико и днес продължаваме с тази много интересна игричка Resident Evil Revelations, епизод 1-2. Затова нямам търпение да разберем какво ще стане за в бъдеще. Последният епизод, който приключихме и записах, не приключи много добре, защото в момента сме без никакви патрони и зареждащи вещества. Така че ще видим какво ще стане. Moira, I don't think you actually met Neil. He's our boss. Neil Fisher. О, това е добре, намерихме си няколко патрончета за пистолета. Не са кой знае колко е, само 15, но пак е нещо. Опа, току-що станаха повече. Имаме и за пушката 6 патрона. Е, Мойра, я дай тук патроните, надя да си ги прибираш за тебе. Така, имаме и за това 10 патрончета. Добре, за сега посъбраха се малко. Стига и да сме точни, като стреляме тези изроди. Ще е добре. Педро каза, че сигналът дойде от висока. Това трябва да бъде това. Добре, значи трябва да намерим тази Overseer, както я наричат. Най-вероятно е в тази кула горе. Така, но първо да видим тук какво се крие, дано да са патрончета. Да, супер! Важното е да я има, защото не се знае от къде ще изкочи пак някой изрод. О, говорейки за изроди, това какво трябва да бъде? Куче, прасе? Някакви мутации, но хубавото е, че с по един точен изстрел и си лягат. Оп, още идват. Спри се на едно място. Така. Охо, тук ще има работа за Мойра. Айде, идвай тук и разбивай. Оп! Айде, ти си, давай, давай. Така, още едно остана, докато тя си го разглавя там. Ние да я пазим. Така. Има ли още? Не. Изпълнахме ги всичките. Сега да видим обаче какво ни чака тук. Е, посъбрахме си патрони. О, тук има трима изрода. Обаче ние на къде сме сега? Явно тук, да. Еми, явно, за сега си оставяме пак само ние. Нашият приятел Нил. Ще го играе малко като примамка. Как си го погнаха? Свежо месеце, няма как. Така. Сега да видим каква ще надробим ние. О, това е винаги добре дошло. Сега да си ги смесим. Така, да имаме тук един коктейл под ръка. Че като изкочат малко повече изроди или от нея, ето умират трудно. Тук по радиото звучи някаква руска реч, явно сме на някакъв, не знам, руски остров. Идея си нямам. А, деца, зае, точно за тебе говорех. Ехе, че и приятелят ти дойде тук, не се не знае. Що сега ще се легнете, само че... Опа, да не взема аз да се легна, че става лошо. Както нямам с какво да се заредя живота.
ама е точно така ще стане. Не, трябва да може един-два изстрела, но... А, това му беше достатъчно на този. Така, пушката си отиде, сега е този да умре, така. Е, това беше. Гледате, че изобщо нямаме как да си спрем кръв загубата. Няма. Няма и какво да използвам и от нея, от Мойра, да помогне Клеар. А, те го даря с козия крак и да се... Да я и да я отърваш от мъките. Така, това явно ще ни трябва, за да се качим някъде. Че въпросът е къде? Аха, явно за тази пушка. Ооо, ти как ще удреш тази дама, бе? Къде са ти обноските? Ей, ака и сега да си го нагласим по-така, че тя малко не ще я се качи да си го взими. Аз всичко да е нагласено както трябва. Я да ни сега ще стане работата. Я да видим. Айде, де, защо не ще я се качи сега? От тук е ясно, че ще продължим нататък, ама... Нещо пропускам ли тук някой вратичка, нещо това, онова... Няма. Ех, тази кръв колко ма дразни около екрана. Добре, както и да е, чакай да пробваме с другия бутон да видим. Да, значи с Е. Става работата. О, това е супер. Взехме пушка, която поне има 5 патрона и стреля по-бързо от другата. Най-после нещо приятно. Добра новина. Е, те хубаво са тук, ама няма с какво да се зареди живота. Така че да ви предупредя, сега може леко да се сгъним. Да я тропясваме леко. Но в принцип е добра идея да умрем в момента, защото както е това червеното, при умиране мисля, че ще ни зареди живота. Но не съм сигурен. За сега няма да умирам умишлено, но лъпс, ако случайно ме убият, ще разберем. Айде бе, ти ли бе? Ай, това ти беше. Ах, че си нахален. Еми... Толкова. Това беше. Мойра само стои и гледа се Ира отстрани, братче. Изобщо не ти помага. Ама и аз другия път няма да изпомагам, нищо няма да правя. Не. Значи, дори и да умрем и да не умрем, живота си остава такъв. Вероятно е от последния чекпоинт за това. Добре, ще опитаме сега този да го заобиколим и примерно да убием този. Където ни се прави тук на нинджа. Ех, че си... Гледай го. А, така. А, той се падна. А, събуди се. О, вече ставане няма. Ех, да ти се не знае летящото псе. По-бързо свършват патроните нещо. Хе, тос. Направил съм му на един удар. Удари ли ме? Край, до тук съм аз. А. Този защо не умря друг път? Друг път веднага си умират. А, така... Хайде! Хайде, позаколи го малко. Добре, умрява е. Моля дано да си остане там и да ни идва, докато ние изблъскаме тези неща. Опа, обаче онова блокирва пътя. Първото където е. Чакайте сега да видим нататък ли трябва да го блъснем. Не. Добре. Значи най-вероятно... Да, от тук ще бъде. Така. После другото трябва да дойде насам.
Така. Да, мисля, че е достатъчно. Така. Тук има ли някой изрод сега? А! Това е нашата приятелка Наталия от миналите епизодчета. Добре. Не заключено от другата страна. Още и че не знам сега какво ще става, както и нямаме патрони. Ело е тук някакви загубени бутилки, но няма с какво да ги смесим. Единственото сега остава, пак да ни се появи някой изрод и сме до тук. Какъв е той, бе? Аман! Какво става? Охо! Да, ти се сети да ми кажеш, че избухват и се замазват екрана. Айде, изчистуй се. Сега и той ли ще ми стои на екрана? А, така. Опа, от тук дойдохме. Тъс направо съвсем я убиха горката, много го отнеси. А, да, точно и ти ми трябваше само. И направо вече пълна лудница. А, така, последните три патрончета, ако не се легне, тя ще се легне. Гледай, какво става, няма и един патрон. Криза, братче. Поста, тук и някакъв изрод се появи. Край, да си легна за втори път. Много бързо се предава момичето. Добре, както и да е, продължаваме. Няма да се откажем. Сега този път сме подготвени вече. Знаем и зони изрод с отровата. Така е, ако може да го наричам отрова, някаква слуз просто пръска на екрана, но пак като са пръсни ти прави определен демидж, така че сега няма да се увличаме да го стреляме толкова много. Ето, бягай! Ех, ех, какъв ти е радиуса на пръсване, бе, брат? Този път беше малко по-леко, но пак се ни удари. Ми, за сега ще поиграя с нея, защото повече сте екрана. То пак ни паузира, оня изрод сега ще дойде и ще ни пръсне. Няма, направо си пропускам тези двамата. Ех, че и Мойра го отнесе, но поне не толкова сериозно. Нещо ми се видя, че блести, но... О, добре, това беше на косъм. О, това ще е доста полезно. Така, от тук обаче идваме. А, така, това какво прави сега? Да, отваря решетъчната врата. О, ужас! Дай да продължаваме, че направо тези ще ни видят сметката. Е, добре, нали току-що... Дали тук ще отворих? О, ясно, тя се отваря за определено време и трябва да побързаме. Едната ще трябва да отваря, другата да бяга, ясно. И да си направим една бърза комбинация, че нямам време да се занимавам с глупостите ви. Айде, айде, ела. А, така... Колко бързо стана. Ама все пак патроните са важни, трябва да ги пестим. Е, как кликнах, това сигурно ма забави. Сега ще видим. Ах, на косъм. Мойра остана. Добре, сега трябва да прекарам и нея. Коконата. Много ячива скинчето, което съм ми избрал. Дома и на вас да ви харесва.
И този самурайски меч отзад, ако можеше да го използва, ще да е супер. Е, как се забави, не, няма. Тръгли ли да се затваря, много и бързо. Що, ще го направим, няма как. Просто трябва правилния момент да се избере. А малко от една страна гаден контрола с това бягане, защото ето, решава да спре точно когато не трябва да спира. И в принцип не е много лесно да управляваш докато тя спринтира, така да го нарека, защото да, ако в принцип сте играли и сте запознати, ще знаете за какво говоря. Ето отново. Ех, да не знае. Ще го минем, няма къде да отиде, сега ще го направим. А, така. Като по учебник, от... Не знам кой е опит. Така, тук. Ха. Нямаше голям смисъл да се качвам отгоре, но както и да е. Нека да видим. О, не, от камикадзетата, пак. О, този път Мойра го отнесе, добре, че ли бях аз. Иначе щяхме да гледаме още едно връщане от началото. Така. Право да продължаваме, да не си губим времето, но... От една страна не знам, я да проверим какво има там. Защото едва ли ще са оставили така просто дупка в пода, без да има... Някакво значение. Така, къде сме? Нещо непознато. О, господи, върнахам се пред този изрод тук долу. Добре, че мой ранен е последвен, че трябваше сега от начало да се сблъскаме с нейното бавно бягане. Поне с Клеер нещата са малко по-различни, освен сега ако и при нея не объркаме нещо. Не, с нея нещата са много по-лесни. Така, я тук имаме някакво кашонче. И някакъв изрод. Айде бе, Мойра, я да му покажем как се правя. Ей, опасна си с 2-3 удара и го гътна. Опасна е. Гледаше някаква така древна, невинна, сладка, ама мачка ги яко. Така, нещо за обиране тук има ли? Не. А, да, това ще е доста полезно. Тук да проверим имаме ли нещо, което може да апгрейднем. Не. Сега няма се занимавам с това, ще го направим в следващия епизод. Така, аз мисля да спра до тук сега. Само да направим тази комбинация. Тема какво да ядат изродите. И така, благодаря ви за гледането и за вниманието. Ще се видим в следващия епизод и не забравяйте да натиснете бутончето харесва ми и subscribe. Чао, чао за сега.